Краси Радко, Мариан Бачев, Тодор Бажанов и Иво Широмако! Седнете вие и заведете, заведете, човека не вижда го, заведете къде да седне. Натам, натам! Не, не е натам, обрат. Чичко Стиви! Ей, афроамериканец, натам! Натам! Сядай, Станиславе! Здравей, Станиславе! Какво? Много интересен ъгъл е това на първия сектор. Какво е било? Ъгъла ми е интересен от тук, на третия ред. Яйла? Видя ли? Ля-ля... Спиш ли добре? Храниш ли се? Защото аз не по дяволите обичам тебе. Пърми го! Бяло кученце ми подари красиво бяло пухаво. Сега! Но веднъж бе то изхвърлено, като мене е същото. Сега, бе! Пресъди сега! И какво сега? Това, коя е тая песен? Еми, храниш ли се? Спиш ли добре? Завиваш ли те? Защото аз не подява... Ванката тук ли да ми донесе едно кучет? Не, няма. Остави го, защото после няма да иска да излиза една седмица. Защо, какво ме? Ванка, донеси едно бело кученце! Защото ти го тормозиш. Не го тормозя! Излиза и си... Давай сега, стига толкова, давай... Защо така се държиш като някакъв белоглав орел, лешоят и чакаш и ние да сме мърша тук? Да ни едеш! Храниш ли се? Стига, бе! На кого пеш, ма? Е, лешоят! Едно нова момиченце на третия ред. Да. Добре, айде. Какво да я направи? Какво? Казват ми в ухото, че трябва да отидеш да покажеш кое е това момиченце, защото не знаят кого да подадат. Да, ама това момиченцето не я видиш как е скръсил ръце. Добре, ти що се харесваш момиченцето, което има мъже, бе? Защото аз харесвам BDSM секс. Какво е това? BDSM. Това е най-новото. С задушаване с найлони. Айде, сега е нито мейзер пенис. Не, Славчо, сега... Как не? Ма не, сега е... Човека умря, па не я затвориха, бе. Ма не, бе. Ма той е... Сега това е най-модерното BDSM секс. Това е нещо садомазо ето. Стандарт. Да. И слежи слой. Ма това е не. Влизи да видиш, аз го практикувам. Какво практикуваш? Връзване, дисциплина да. И садо и мазо. Връзване? Да, садо и мазо са двама, братя. Престани. Да. Връзване, дисциплина. Нали видях какво стана? Са и ма. Нали видях сънита мейзер какво стана? Ама, ами какво ми неща се случи? Какво? Как неща се случи? Това е асфикция. Тя го връзва и да. Той... Да, служете да тогава партньора, който е доверява живота си на другия. И явно... И в последния момент ми стават и грешки. Какви грешки, човек умря, бе? Ими, сега с къде съм това нещо? Отървал се. Какво е, бре? Не искам да използваш такива сексуални техники. Защо? Ми има нормални сексуални техники. Ма и ми харесват. Харесвам... Добре, харесвам да ме връзват, да ме капат със свещи. Само този сектор неха другото ми харесаха. И... Добре, няма да говорим такива неща по телевизията. Защо? Нека хората се образоват. При 11 часа не може. А са колко е? Сега е
Без 20, не може. Добре. Аз съм Сънчо и да отбори. Айде, Жиже, говори други неща. Да ви кажа, лека ножницица. Жиже, говори други работи. Че е тъмно вече вън. Излизай. Време е за бедемите. Време е за бедемите. Айде, давай. Кой обича? Какво? Бе. Стига, бе, човек! Ми нека си динят ръцете! Ма не, ме... Откъ... Става, и те! Браво! Благодаря! Ела тука! Допаднахме си! Тя дигна ръка! Ела тук! Ванка, донеси ми един нейлонов плик! Ама като кажа, и ти ще го махнеш! Добре! Хайде, Станиславе! Искам тука, да ме, ще ме върнеш. Дай ми чантата. Айде бе, излез бе. Защо да разочаровам момичето бе? Не искам, това е по телевизията, представиш ли си? Ами на нас това ни харесва. Няма да ни значение. Гледат милиони зрители. Това е воайорство. Дай ми, лошо ли е? За мен е лошо. За теб да, ама за нас не, нали? Излез тука. Точно така каза и тази какичка. Не, излез тука отпред, че едеш бой. Тя е с гадже, ще бият, не мога да те спаса. Ами аз обичам бой. Нали за това ги предизвиквам? Кой иска да ме бие? Разбираш ли какво се опитвам? Кой иска да ме бие? Аз се опитвам те спасат и се навираш ти? Между шамарите. Ела. Чакай бе. Не дей, че нямам... Боня. Да... А, не искам целувки. Ела, излез отпред. А някой пред... да бие? Кой ще целуваш? Ти падна кушите, излез. Излез бе. Кажи бе. Си е толкова. Добре. Сега веднага притисни момичетата. Стига толкова. Спиш ли добре? Храниш ли се? Защото аз не по дяволите обичам тебе. Ти не мислиш, че тая песен се пее от мъж за мъж? Да. Ими, чакай сега, включи се. И това се... харесвам. Ми аз нямам, знаеш колко е кеф. Кое? Мъжката любов. Ръжда не хваща. Престани. Весело е, весело е в старата тръба. Не, това е друга песен. Весело е, весело. Ти си откачен. Еми, откачен съм. Какво лошо съм казал? Не си ли играл на фунейки като малък? Миналата седмица, между другото, понеже съм изратен, миналата седмица започнах училище. Това е много добре. Да, тази година щях да съм втори клас. Би право. Обаче пак съм първи. Е, какво значение? Няма значение. Важно да учиш. Защото една вечер, докато си чистих ушите, бръкнах толкова навътре с клечката, че си изтрих спомена за азбуката. Между другото, единственото нещо, което си спомням е, че азбуката ти е написана от светите братя Галеви, преди да се скрият в Великоморавия. Абе, Кирил и Методи. Още на първия учебен ден хванах двама първокласници да пушат цигари за травопоста в училище. Половин час по-късно директорката хвана мен и двамата първокласници да пушим цигари за травопоста в училище. В класната стая учителката ми вдигна пред целия клас и каза: Станиславчо, храниш ли се? Стига, бе! Петри! Разбираш ли? Прекаляваш вече! И що бе? Нали това ме попита учител? Вика, храниш ли се? Спиш ли добре? Завиват ли те язика ми? Кажи сега от другарко, учителка, не се ли гавете? Вече казва госпожице, госпожо, няма другарко. Ми тя беше дърта. Аз обичам и по-застаряващи. Дъртички. Ти къде? Много е хубаво. Няма значение. Знаят какво искат. Няма значение. Има. Няма за да всяка възраст има пътници и влакове. Е така, не искам да кажа за учителката. Учителката ми каза: Станиславчо, разкажи ми как прекара лятото. Вика, ми правих секс с манекенка. Червена точка. Червена, да. Да, не е лошо.
Викам, правих любов с манекенка. Секс направо и БДМ същото. И тя, какви са тези глупости, бе, Станиславе, се възмути госпожата. Аз викам, ами на мен не ми хареса тая манекенка, беше много скована. Сигурно, защото беше пластмасова. От витрините. В междучасието, между другото, си играхме с една съученичка. А, не, сега това няма го разказваш. Пак беше по български държавен стандарт играта. Коя да. Игра? БДСМ. Сигурно, човек. И тя ме попита, Станиславчо, как прекара рождения си ден? И вика ми, поръчах си торта с стриптизьорка, обаче беше голям зор. Защо, попита ми тя? Вика ми, защото се оказа, че трябва, нали, трябва с трион да се разрежат парченцата от тортата, когато вътре има човек. Ужасно е. Иначе, господин Трифонов, лятото изкарах много хубаво. Хванах си едно гадженце и му казах, спиш ли добре? Човек. И да, искам да ти разкажа всичко. И после викам, храниш ли се, завиват ли те там. И казах на това гадженце, хайде да отидем у нас и да намокрим чершафите. Хареса ви на ни. И наистина стана така. Отидахме у нас и аз се напишках. Престани, бе, човек. Престани. Да. Ти разбираш и хората си мислят, че това е някакъв сценарий. Аз не искам да имам проблеми със СЕМ. Еми аз имам тогава. Аз знам, че това не е по сценарий. Но вече не можеш да върнеш казаното от господин Трифонов. Защото всеки като остане сам в къщи, знаеш ли какви неща съм виждал между мъже и жени? Не искам да слушам. Мъже и мъже. Не искам да слушам. И старци и старци. Не искам да слушам. И баби и баби. Не искам да слушам. Страшилища. Напоследък, господин Трифонов, много гледам телевизия. Така ли? А, така. Какво гледаш? Телевизия. Общо гледам телевизия. Не ме интересува. Какво гледам, просто я гледам. Искам само да ми върви картинката. Ще ви кажа една тайна. Ако по телевизора Валио Михов направи секс с кака Лара и вие ще разберете как детко лупка бабка. Между другото, детко вече не лупка бабка. Така ли? Да, не правят вече БДЕ. Заряза я, защото почна да лупка Леля Гошка. Викам, Деро, ти си бил много комерциален, бе. Да ви се оплача. Стрелях по Владо Кузов. Айде, бе, сега. С водно пистолече. Тук се отървах от цялата тая тъпотия. Да, то обича с водни пистолечета да го пръскат. Това е друг вид БДМСМ. Ама искам да ти кажа, защото аз съм единствения първокласник, когато Владо Кузов не иска да си играе. Сигурно, защото вече съм на 48. Между това пък е хубаво, защото мога да се кандидатирам за президент. Ня, да, представяш ли си. Кво ми е? Е, представяш си. Между другото, на тия избори само ти липсваш. Кво ми е? Ми, виж се как изглеждаш. Е, как... Сега ще ни президент как изглежда? Има логика. Той ще изглежда добре, човека. Всички сме хора на този свят. Сега, бе! Но всички имаме сърца. И бедни, и богати. И бедни, и богати. Добре, престани. Дори няма, представам. Чичо Славчо? Да. Мисля, че съм подходящ за президент. Не, бе, не, бе. Защото разбрах, че много по-големи идиоти вече са кандидатирали. Да, има логика. Искам да кажа, че аз като стана президент, ще се разхождам по жълтите павета. И ще уча войниците да маршируват ето така. Аз само искам да ви кажа. Той е на парада, нали единия, дето водеше отпред, водеше с лява ръка, ляв крак. Аз? Не, не да. Си ти беше това, дето водеше парада. Така ли? Да, е така, да. Да, точно така беше.
Ми да, те от Европейския съюз вече искат така да водят. Всичко е... Между другото, само да кажа една тайна. Я кажи. Вие знаете ли, че батко е таковал една певица? Коя бе? Която е... Казах батко. Която е пела на кмета на Симитли, докато е таковал Бойко Борисов. Каза се БДСМ. Като споменах за батко, лятото продавах билети за концерта му на Орлов мост. Абе, той е без билети, бе. Кой е без билети? Концерта. Ти каза, той е без билети. Той... А върни мисълта, той е без билети. И кой няма, всички искат, той е без билети. Никой не е без билети. Без билети. И аз чак като продадох 70 000 билета, разбрах, че то било безплатно. Сега, уважаеми зрители, накрая ще ви разкажа какво се случи миналата седмица. Минавах съвсем самичък по моста Чавдар и видях как една привлекателна лелича иска да скочи от него. Викам, лелче, спиш ли добре? Викам, лелче, нека видим рекламите и път. Не, искам бързо, добре. Моля? Така же викам, лелче, спиш ли добре? Добре. Много ми харесаш, пък казвам, сега не съм бил с леличка. Искаш ли да се изтъкова, излупкаме. И тя ме огледа, вика, макай се от тук, бе, ушат да бе олигофрен, скачам. И аз си викам, ми, като искаш, леличко, аз мога долу да те изчакам. Зрители, здравейте, скъпи левскари! Не виждам ръцете ви! Добре, бе. Айде без такива смешки. Слави! Слави! Да? Чух преди една седмица да казваш, това е моето шоу, още нищо не сте видели. Е, гледам го цяла седмица и верно, още нищо не съм видел. Нищо беше... не се вижда, човек. Това... Това беше една реклама с цел започването на... Много е верна. Аз в живота си имам двама кумири. Кои? Рей Чарлз и вратаря на Левски Боян Юргачевич. Защо? Сърце, душа, стига, Левски София! Сърце, душа, за Левски София! Живота ми е като детска игра, човек. Какво е той? Защо човек? Като сляпа баба. Между другото, на времето, докато играех на прескочи кобила, внезапно разбрах, че в двора ни има и септична яма. Тъжна история, човек. Помня, веднъж си бяхме събрали с момчетата и някой му хрумна и вика, пичове, представете ли си колко ще е яко, ако можехме да влезем в женската съблекалня. И аз викам, бе, кво? Аз съм бил там, нищо особено. Между другото, аз съм пял и с български рокаджи и човек. Кога? Да. С български рокаджи? Да, знаеш ли какво е усещането? Да пееш на една сцена с Милена Славова и с Звезди от Ахат. Какво е? Чувството е клаустрофобия. Задушаваш се, човек. Милена Славова беше много красива, като беше по-млада. И Звезди също. Не понеже ти нищо. Ти ни... Хубави хора бяха. Когато на София си... мъкне и уше в си легне пиян. Между другото... Как човек... си фен на Левски, човек афроамериканец, който е певец? Аз съм даже афроафриканец. Както и да е, човек. Някои хора казват за мен... Някои хора казват за мен, че две не виждам.
Обаче оня ден на магистралата, за малко да оселя Вало Кузов десетката човек. Аз стига с тази история. Толкова се развълнувах като малко дете. И тъй съм почнал с откровенията, да ти призная още нещо, човек. Ма не искам да ми признаваш повече. Знаеш, кой е най-големия ми страх? Кой? Не е, че ще загубя гласа си. Не. Най-големия ми страх е да не ме хване разстройство в непозната къща. Сини богове, цялата земя пред вас на колене. Стига бе, човек! Между другото, най-хубавото на това, че съм сляп е, че не се налага да чета книгите на Иво Сиромахов, човек. Това е добре, между другото. Това е готово. Виж, ей, тия мазоли на ръцете. Знаете ли от какво са ми? От какво са? Е, не е от това, от което си мислиш. А от какво е? Просто се скъсах да чета за мене чест на Брайловото писмо, човек. 10 пъти я четох и гледа, е, мазоли. И само Левски, але, и само Левски, але, и само Левски, але, и само Левски, обичаме те. Всички стари левскари са ми приятели, човек. С Боби Михайлов сме си били дуспи. Той е голям вратар, Боби Михайлов. И сте си били дуспи с ним? Да. Бих му 100 дуспи и нито една не вкарах. Поне той така ми каза, а той никога не лъже. С Боби колко пъти сме се сцепвали по дискотеките, човек. С Боби? Да. Аз пея, I just call. А този невероятен, този фантастичен Боби Михайлов танцува. Викам му, пич, ти си същия като мен, бе. Пиеш като невидел. Между другото, да си пияница си има и добрите и лошите страни. Лошото е, че може ти се прецака черния дроб, а хубавото е, че спиш с Елен Колева. Ти си любовта, ти си гордостта в нашите сърца. Левски София! С Дани Боримиров сме големи приятели, човек. Веднъж играхме бокс с него. Какво сте играли? Бокс. И то така ме нацели в клепача, после една седмица нищо не виждах. Тук последните дни много хора ме спират по улиците и ми викат: Стиви, завиждаме ти, че си сляп. Викам, що бе? Те викат ми, защото скоро почва новото предаване на Мартин Карбовски. Без никаква демонстрация на пиене на алкохол в ефир по телевизията. Разбираш ли? Какво говориш? Ами говоря, че... Няма никакъв проблем. Да, просто не трябва да се пие по телевизията. Дори след 11, след 12 не трябва. Добър вечер. Да, добър вечер. И на здраве по този повод. Калине, Калине. Искам, господин Трифонов, да пием за модерната българска литература, която дядо Вазов основоположи, а Войчо Сиромахов унищожи. Добре, бе, ти нали си във фермата? Къде изкачаш тук, значи, идваш в моето шоу? Седи си във фермата. Тук има толкова животни, няма никакъв проблем. Ага, т.е. кефите, че има животни. Разбира се. Да. Винаги след като чета Сиромахов, аз се чувствам, Слави, като Хемингуей. Т.е. идеме да се гръмна с пушката. Е, това е си. Разбира се, и на мен, Слави, ми се е случвало много пъти да си смуча от пръстите, докато пиша. Но това става основно, когато си разлея ракия по ръцете, ако ме разбираш. Сега, къде ти е твоята чашка да ударим едно на здраве? Не, бе, това моето е безалкохолно тук. Айде, бе. Да? Айде, бе. Не, няма айде, бе. Аз пия тук чай. Така ли? Точно така. Че ти го водиш това предаване като пил чай, бе, мой човек.
Аз искам да ти кажа, Слави, че сега готвя продължението на моя роман, който описва живота ми, Алкохол. Да. Който ще се казва Махмурлук, втората част. Това е втората част. Да, това е част от красива трилогия, заедно с романа Истингястис, ако ме разбираш. Значи да ти кажа, аз също имам двама кумири в този живот. Великият писател Чарлз Буковски и великият алкохолик Иван Ласкин. Значи онзи ден Ивайло Петев, като ме видя да пия в една квартална кръчма, направо ми прати повиквателна за националния. Често ти казвам. Тоест, така те... Така ме селекционира. Да. И без малко да преспея с Николета Лозанова. Как, това е друг въпрос. Ама толкова пиян вече не бех. Нали? Аха, за това. Добре. Иначе съм дарявал любовта си на различни девойки. Дарявал си любовта си на различни девойки? Виж как поетично си изказвам. Оф израз, да, много готово. Дарявал съм любовта си на различни. Какво да направя? Слаб ми ангела. Аха. Знаете ли защо се получава така, че колкото повече пия, толкова по-красиви ми изглеждат жените? Я ми го обясни и на мен, това ми е интересно. Що? Защото там си го опрел и ти ли, мой човек? Не. Би могло да се каже. Оставям те да размислиш на тая метафора. Да. Защото организмът ми усеща, че го тровя и се мъчи да се възпроизведе възможно най-бързо. Разбираш ли? Но, Слави, да? Аз все още обичам само Елен Колева. Стига, бе. Въпреки тежките моменти, които сме имали, веднъж Елен ме попита: Калине, защо си ми изневерил? Казва ми: ами, виж, ти си Елен, нормално е да имаш рога. Иначе Елен разбираше моята душевност и ми казваше: пий си спокойно, не се притеснявай. И викам: знаеш, че когато започна да пия, няма да се притеснявам аз, а ти. Ей, това е най-големия проблем. Моето пиене се отразяваше много зле. Винаги, щом привърших третата бутилка, и тя прецакваше любовната игра, защото заспиваше като труп. Всъщност да ти кажа, Слави, Елен е много хубав гаджок. Какво е тя? Готин хубав гаджок. Ама Елен е идваше... хубав гаджок? Yes. Добре. Но ми идваше доста скъпа издръжката и затова съм много доволен, че сега Иван и Андрей вършат тая работа. Даже и аз се съвзех и казах на дъщеря си: дъще, ще те пратя в Англия. Тя ми каза: супер! Ама как ще намериш пари? Викам: ето как. Значи, с парите от фермата купувам 100 бутилки уиски. Изпивам ги, връщам бутилките, давам ти парите и те пращам в Англия. А ти тук вече си реши за какви глупости ще ги харчиш. Ще учиш ли, на концертите на Слави ли ще ходиш? Добре. Значи, аз ти кажа, Слави, да? Можеше да я прати в Америка, но Америка е... Америка е пропаднала страна. В Америка, ако някоя вечер изпиеш 5-6 бири, ти си алкохолик. В България, ако някоя вечер изпиеш 5-6 бири, ти си шофьора. Нали разбираш? Макар че аз на здраве по този повод, но никога не пия зад волана. Защото ме е страх, че може да стане нещо и бутилката да ми избие зъбите. Разбираш? Не заради друго. А бутилката е важен крайпътен камък. Ето още Чехов е казал: ако в първо действие има бутилка ракия на сцената, кой ще ти гледа четвърто, бе? А и с това пиене, Слави. Да? Аз съм спасил не един живот. Как, бе? Да. Една вечер, например. Във фермата една от... участничките се поряза и взе да крещи: помощ, помощ, някой да донесе спирт. Викам им: нямам спирт. Ма мога ти дам кръв, същото е. Ето онзи ден, например. Поли? Онзи ден, казвам. Да? Не е вчера, онзи ден е преди вчера. Е преди вчера, да. Да. Значи, ако имаме вчера, имаме и онзи ден. Да. Та онзи ден събрах моите приятели и двамата, които имам. И им казах: след като изляза от фермата,
смятам да обявя гладна стачка. А? Ма, това е положението. И те ме питаха, как ще го направиш? Как ще го направиш? Ей, така оттекна в тишината. Викам, много лесно ще го направя. Ще живея само с парите от продадените ми книги. Е, така ще го направя. Обаче не ми пука. На този свят има много велики писатели, които на здраве са умрели в мизерия. Но аз ще съм единствения посредствен писател, който ще умре в мизерия. На здраве! Ще падне тук. Да, разбира се. Ще напишеш ли текст за моята нова песен? Не да си достоен. Ела, Елен, в тази нощ. О, извинявай, просто тя. Опа. Здравей, продуценти мой! Обичам те! Здравейте, Лондон! Чакай, бе, Лондон. В България сме. Да, да, ме трябваше да вземеш в Лондон! Защо да те взимам в Лондон? Е, как бе? Ти, ако ме беше взел, нямаше да е така, ами щеш да е двойно по-така. Сигурно, окей. Да. Ако някой се съмнява, аз съм Джорджано и няма начин да не ви поздравя с дзън-дзън-дзън. Не, не искам дзън-дзън-дзън. Училищен звънец, дзънкъвън. А? Хареса ли ти как го изпях, а? Защото колко бенд мисля, че не мога да пея. Но аз мога. Спомням си на времето в училище как. Много мразих косиносите. Кое? Косиносите мразих, а моите съученици мразиха синусите. Моите синуси! Моите синуси! Сега ще ви кажа една дългопазена тайна. Слави, сега е момента, нали? Кажи да. Кажи да. Не стой така. Кажи ми да. Ага. Виж каква хореография имам с работа. Имам и така, и така, и така. Значи, скъпи приятели, на 29 октомври Слави ме покани да откривам концерта му. Това не е верно. Цяла вечер ще има, отиваме на купон. Ще се кълчим на Орлов мост. А, нали? Не. Как така не? Не, така. Оле, как му предизвикваш момента? Леле! Тогава, що ми не? Ще направя алтернативен концерт на Love of Mars. Да видим тогава кой какви хора ще събере и колко. Ако не ще усета, че не върват работите, ще отида и на площад Македония. И тогава ще разцепя. Сега, Слави! Как яко въпросително задавам въпроса, Слави! Разбрах, че в четвъртък шоуто няма да е от студиото. А, защото чувам така, за мен е напълно нормално най-големият чалгар в България да прави предаване в Димитровград. Ма не. Ръцете горе! Първо не съм чалгар. Не знам какво означава това. Оле, тия медии, какви неща пишат за тебе. Представяш се, че си бил чалгар. Второ, да кажи. Да, чакай сега. Чакай, иначе приличаш ми на класния, който ми обяснява и аз съм тук и така, да. Първо, да, господине, да. Второ, този Да. Димитровград не е, дето е Димитровград в България. Да. Това е класния по география, който обяснява къде е Димитровград, да. Димитровград, който е на територията на Сърбия, да. А иначе старото му име е българското, е Цариброд. Да. Да, слушам много внимателно. Много внимателно те слушам. Изчезни, нали? Изчезни. Е така, едно време, като преди да ми пиша двойка по география, защото не знам къде е Димитровград, е така се обяснявах. Това е яко движение, между другото. Значи аз, между другото, съм пял в Сърбия. И след концерта при мен дойде един сърбин и ми вика, ей, Джорджано, брате, тако не сме чували от 20 години след бомбардировките. А? Как го казах? Хареса ли ти сръбски акцент? Тако не сме чували от 20 години след бомбардировките. Спешно минавам към следващия нататък. Като заговорих за чужбина, чух се оня ден с наши, те ми викат, Джорджи,
разбрали ли са за теб дори тук, тук при нас в Америка? Викам, вау, супер, известен съм и там. Сега какво следва, мамо, тата е? И те викат, няма какво следва, никаква комуникация. Добре? И те ми викат, ами Джорджи, след като сте разбрали в Америка, се записваме първите доброволци за полет до Марс. Как ти да е? Вижте, приятели, нямам търпение да дойдат почивните. Оле, чакай, че ларингса нещо. Да преглътна, ти поне си имаш чаша чай, пък за мен няма. Дай да пием това. Няма да стане. Няма да стане. Добре, бързам, бързам. Нямам търпение да дойдат почивните дни и да се пусна до Гърция, до средния ръкав на Халкидики. Имам игра на думи със средния ръкав, обаче реших да не я правя. Има ли 11? Има. Айде, няма да я правя играта със средния ръкав на Халкидики. Значи, предния път, като ходих там до средния ръкав на Халкидики, като си дадох личната карта на гръцката граница, граничари ме погледна и се разкрещя. О, фалсиво, фалсиво! Викам, как така, фалшиво бе? Они ми вика, не фалсива картата, ами се фалшиво пея. Човека ме знае. Яко, дойде деня да съм известен. Слабяха актьорите!